Приличният на играчка вертолет всъщност е сериозна радиоуправляема машина. Диаметърът на носещия ротор е 1,30 см. Електродвигателят е с мощност 2,4 кВт, 3 конски сили, а подемната сила е минимум 3 пъти собственото тегло, т.е. около 10 кг. Перката е карбонова и остра като нож. При 2-3 хиляди оборота това нещо не бива да среща тялото ви. Председателят на спортен модел клуб Приста Русе Явор Йотов твърди, че такава машина се управлява по-трудно от истински хеликоптер. Нужна е дълга и сериозна подготовка, за да се изпълняват фигури от висшия пилотаж. Ето ви нещо доста опасно и рисковано. Надолу с главата само на педя от пистата. Изящни, рисковани и невероятни полети. Явор и приятелите от спортен модел клуб Приста го казват с няколко думи. За мен е начин на живот. Удоволствието да усещаш, че контролираш един модел, който е трудно да управляваш, макар и в него да си, а да го управляваш отвънка още по-трудно, е невъобразимо. Какво повече за край на репортер днес? Страст и забавление в необозримия свят на техниката и технологиите.